Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели, от задушния Сингапур. Димитър Антонов се интересува дали след пропадането на сделката между Porsche и Red Bull има възможност за връзка между штутгартската компания и Макларен. Честно казано, мисля си, че осъществяването на подобна връзка е възможно, но много трудно осъществимо. По една проста причина. В крайна сметка тези две компании са конкуренти на пазара на спортни суперавтомобили. Макларен се опитва да вземе някакъв дял, някак си да отвори присъствието си на този пазар, където Porsche, Ferrari в крайна сметка имат много доминираща позиция. Каква може да бъде кооперацията между тези две компании, ми е трудно да си представя, единствено в някакъв глобален план, ако идеята, която Audi имаха да се купи някакъв дял в Макларен, се осъществи, което обаче пак изглежда трудно осъществимо, защото Макларен в последните години, освен фонда на Бахрейн, продадоха почти една трета вече от дяловете в компанията на американски инвеститори, които по един или по друг начин са много далече от Porsche и изобщо от автомобилната индустрия, и тези компании по-скоро се интересуват от спорта, от участието в спорта, от това да взимат пари от успеха на Формула 1. С Liberty връзките са доста тесни и Макларен по-скоро ще отиде в посока да бъде Формула 1 водеща реклама за техните продукти, без да има никаква връзка с Porsche. Но пак казвам, не е сигурно, че нещо подобно ще се случи. Имаше вариант за евентуална съвместна работа на Макларен с BMW, но BMW също категорично се отказаха от подобна презумпция, защото това значат много инвестиции за тях, много пари, неща, които те не са склонни да инвестират в момента във Формула 1 за след 26-30 година. Най-малкото, защото има неяснота по отношение на това как ще се развива автомобилната индустрия като цяло. Така че по-скоро Макларен самостоятелно ще се развива в спорта и ще бъде наистина много любопитно какво в крайна сметка ще има като присъствие, като задвижваща система, дали ще продължи да работи с Мерцедес, с които пък бяха партньори. Мерцедес имаше много сериозен дял в Макларен преди. Станаха конкуренти в малко или в по-голяма степен, пак в класа на суперавтомобилите. И наистина ще е интересно дали ще има подобна връзка. На времето, когато Макларен работеше с Porsche, всъщност цялата инвестиция и всички пари, които Porsche харчеха, за да произведат тези двигатели, за да ги развият, идваха от Такоер, от Мансуро Джех, който си отиде от този свят, някогашния приятел, съдружник и изобщо близък съратник на Рон Денис, който пък и го свали. Но това са стари истории, които вече нямат общо с настоящето. Според мен интересите са тези, които ще движат сделката в бъдеще. Не знам дали Макларен е по-скоро връзка, която Porsche може да направи. Плюс това те са много разочаровани, сега те трябва да излезат на борсата. При едно участие във Формула 1 акциите щяха да струват едни пари, сега ще струват други пари. Така че Porsche по-скоро ще остане в страни и ще разчита цялата група на присъствието на Audi. Да видим какво ще стане. Благодаря за въпроса. Темата е много интересна, много дълга, многостранна. И трудно може да се отговори с един кратък отговор, но все пак си мисля, че по-скоро подобна сделка няма да се случи.